Здравейте, това са новините на живо. Аз съм Пешо Хладилника, това до мен е Гошо Сандалич и днеска ще ви покажем Ти си млад Меринджей. И гледайте. По Нова телевизия действието се развива в село Градинарово, където до този момент всичко беше спокойно. Янко се свърза с съдебен спор. Казва, че дъщеря ви не му дава да си вижда детето вече повече от една година. Кога? От февруари 2012 година, нали така? 12 от февруари, 22 февруари. Тогава, както взяха, тук не ми разрешава да видим детето си. Това отговаря ли ни истината? Ко? Не. Тъста хем не разбра въпроса, хем отговори. Ко? Не. Направо е като машина. Ко? Не. Не машина, Кръстев, а същински гърга питич от черна котка белкотарак. Но да оставим тъста, защото се задава един буреносен облак. Тъщата. Кой е ден дошъл той тук дете да вземе? Що лъжи? Що докара той този телевизор? Хубава работа. Екипът се превърна в телевизор. Ти със своите лъжи. Закръта не се занимава с тебе. Пътята никой не се... Вече телевизора ли ни къщи, бе? Тъщата е толкова ядосена, че зетя ни телевизор, ни радио може да го спаси. Вече телевизора ли ни къщи, бе? Знаеш какво ще те кажа? С телевизора не може да му плашиш. И докато репортерът телевизор се чуди на кой канал да превключи, С телевизора не може да му плашиш. лютата ромка продължи да ръси бисери. Виж, сладни глупости, жалби. Чакай сега, господин млад Меринджер. Ти си млад Меринджер. Меринджей, жаби, тук става страшно. О, най-доброто, Кръстев, те първа предстои. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад Меринджер, 24 са определяхти. Ако ти после видиш, само тогава ще видиш. Тъщата набра скорост и не знам дали вече някой може да я спре. Аз не искам телевизор да ме вижда. Чакай, още по-хубаво да вижда. Аз не искам взет да ме млад Меринджер. Добре, менеджер не те интересува. Кръстев, единството добро до тук е, че разбрахме какво означава Меринджей. Аз не искам взет да ме млад Меринджер. Добре, менеджер не те интересува. Репортерът телевизор се намеси, но това нагнети още повече обстановката. Янко казва, че дъщеря ви проституира. Кога? Край, заклак. Кога? Не, по-скоро ще го пребия с камъни. Не, дайте, моля ви се, не дайте. Пуснете, моля ви се, пуснете кермили. Абе, той не е твоето дете. Но кажи е твоето. Напредък. Ще чукна този телевизор. Това не могат да го укротят и в цирка. Ще чукна този телевизор. А кой е баща на детето? Успяха да натикат тъщата в двора, но не се гаси той, що не гаси. И оградата не е особено стабилна. И след като нито стабилното заграждение, нито мъжа и я спряха, ромката започна да си развява коня. Си да се откапа чуждо дете. Как се откажи, като той е мой вече? Граждани! Бог се левате! На това му се казва нагледно доказателство. Как се откажи, като той е мой вече? Граждани! Бог се левате! Ти докажи! Ако докажи ти... Аз съм дете, няма го оставя. В един момент картинката се влуши и ромката реши да изключи телевизор. Този телевизор! Чупя този телевизор! Всъщност, Малине, яко си телевизора отново да видим най-добрите моменти. Ко? Не. Вече телевизора ли ни къщи, бе? Знаеш какво ще те кажа? С телевизора не може да му плашиш. Виж, сладни глупости, жалби. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад Меринджер, 24 са определяхти. Ако ти после видиш, само тогава ще видиш. Кога? Този телевизор сега. Чупя този телевизор. Гаси веднага! Довиждане от мен, а това Гошо Сандалич ще е сигурно до туалетна и до следващия път.